Здравейте, приятели! В средата на месец март е време още един от вас да спечели 10 000 лева от нашата кеш надпревара. Даваме старт на разбъркването. Потребителите се разбъркват, а през това време ще ви споделя, че джакпот пика на EGT игрите на 4 осмици BG вече надмина 300 000 лева. Спираме разбъркването и с 10 000 лева по-богат ще бъде потребител с ID 37594 с инициали ЕО от Кюстендил. Честито на късметлията! А за всички, които искат да са на негово място, може да влезете на 4osmici.bg, да трупате участие в жребия и, разбира се, да не пропускате нашите ежедневни тегления. Желая ви много късмет!